И ще ме извинете, за малко имах проблемки с микрофона малко, ето правя го, извинете, ако и сега не съм казал нищо. Добре дошли в Дончо, днеска ще на Дончо канала, добре. Днеска ще набираме материалки за казино. Ще набираме материалки, между другото, ще ви чака една, тук ще ви чакам за другото видео, може би ще играем на тази игра с Влана и само тогава смисъл си пусна камерата, но ако събера 10 абоната, ще си пусна камерата и вече на всички видео съм с камера. Но тази игра да знаете, може да... Благодаря. Ако се чуете какво е то, това е един мой приятел. Сега ще цъкаме на Майнкрафт, ще наберем материал. Както виждате съм... Сега... Добре, по-бързо. Извинете малко. Не, бат, искам на моя по-честен. Добре дошъл. Добре, така, сега днеска ще набираме материалки за казино в моя сървър. Да? Не, искам омладъците. Аз сега ще набирам материал, ако искаш ела при моя стряне. Добре, ама все пак ела около, ако искаш. Бате, да не говорим какво стана за вчера, трябваше да го приключа видеото, тъй че е по-добре да не де. Да, по-добре да не юзвам твоя, защото тотално прецакахме първото видео и че то беше вчера вечер. Да. Извинете за това, че малко се чуваше, ама просто беше станало нещо лошо вечерта и да, за това не можах да кача. Да, прав е. Сега ще наберем материалки, нали, за... Чакай малко. Чакай малко. Момчета, извинете за грамаданската пауза. Тук малко нещица станаха. Сега се цъкаме на моя сървър с моя приятел, нали? Ще правим казино. Да знаете. Ще правим казино. Тук се чуете ако станаме, тук боксахме... Чакайте малко. Извинете за кратката пауза. Да. Чакай. Сега не може да кажеш канала да го включа в заглавието, бе. Кога ще се гри? Сега не можеш да кажеш канала да ти го включа в заглавието. Да, можеш. Извинете за кратката пауза, извинете, че малко се бавя в момента. Извинете, ако се
Ако се чува един приятел, да знае, че е един мой приятел, защото той снима отделно. Но с двамата заснемаш ще съкаме Майнкрафт. Само чакам да се пусне моят сървър. Ади ба! Пускай са! Ако искате да запишем как да си направите сървър, нали, ако има коментари как да си направите сървър, ще ви направя видео, ако съберем 10 лайка на това видео цяло. И да. Аз ще играем заедно и аз сега като си го финиширам видеото ще добавя. Само ми кажи името си. Че пусна сървъра. Да. Сега не, да знаеш, ще намаля, защото и аз искам си говоря. Извинете за малкото говорилна тук. Извинете за малката говорилна тук, ама... Да. Направите казино, ще ви кажа как, защото аз сега купам за материали за казино. Да. Ти къде копаш? Аз имам горе в така е кончено. Аз ще направих магазин или ще правя първо или казино? Какво? Казино или магазин ще правя първо? Казино. А сега ти къде си, бе? Ти тук ли копаш? Чакай, ще разделим. О, бате, мама сериозно всичко прецаква. Ти пак откъде зена? Да, ти вече имаш една. Да. И хора, абонирайте се за канала на Дончо. Меле се. Искам да Да. Той беше Добре, аз мисля го приключвам видеото, бат. Защото трябва да си лягам. Ще го оставя да вали, Какво? Не, като левнеш вече, братва, имаш 5 минути, вече като левнеш, има 5 минути докато е активен май и се изключва или 6 и вече се изключва. Да, ще го стара вали, защото нали ти се чакаш и да. Ще го стара вали, защото нали ти цъкаш. Самоубий се просто, нали има шеф инвентори. Аз купая на най-доброто ниво. Ой, вече намерих диаманти. Момчета, сега да ви кажа, прекалено много съм грайндил. Прекалено много съм грайндил Майнкрафт. Вижте. Доста Майнкрафт, но ако искате да направим видео на Roblox, трябва да събера 10 лайка на това видео.
Аз пак искам 10 абоната поне да набера и 10 лайка, да. Момчета, колко се бате, аз сам ви казвам, съм много грайндъл, много часове. Чакай, дай ви го пребра. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 стака. Вижте колко съм грайндъл. Аз съм милионер. Аз съм милионер. Ако намериш лесно ми го давай. Или ако искаш го запази да можем заедно. Добре. Да, защото нямаш форшън, да. Защо не си ползваш с форшън кирката? Виж как хубава сделка ти давам. Да, ма поне ме може да съединиш с форшън кирката. И перфектно, може ли ме да дадеш? Чакай, че аз май ще съм на малко. Чакай, аз май съм на малко, да. Даже нямам и един стак. Аз съм много малко на лапис. Аз съм много малко пак на лапис. Френд! Please. Стане, аз знаеш коя ще дойда при тебе. Да. Ето. Бате, мене пак не думай колко имам. И аз трябва да направя едно кошче за лава, бе. Чакай малко да направя едно кошче, чакайте. Извинете за малката пауза тук. Да знаете, че до малката пауза и тук направих кошче. Да знаете, че тук направих кошче. Колко имаш? Добре, ти на кой левел? Какъв XP левел имаш? Добре, чай не. Сега не, аз мисля вече приключвам, утре ще продължим втората част. Добре за да заработим видеото, нали? Добре, сега наберем материални начини, трябва White Concrete и нали видя туториала, където ти го пратих. Трябва... Добре, ами да спим и да мисля да приключвам, аз ще го става да е пуснат, нали? Сега няма ще го става да е пуснат, лягай, или искаш да го направя ден. Добре, момчета, да знаете, като взема 10 абоната, ще почна, ще покажа фейса. Добре, стране, аз ще приключвам, брат, дале. Чао, аз няма го спирам, ще лев, найде, чао.